Здравейте, скъпи участници! Добре, как ще го запазим? Трудно ще го обясня това нещо като цяло. Какво ще... Аз още по-трудно, защото не знам точно какво ще правим. Това е так мешеница. Хайде така да го кажем. Добре, в общи ни ще ви обясня това, което знам аз. Айчето, Аяна, тенчето сестра и ще ни задава въпроси и ние в първата част от играта ще трябва да дигаме тапелките, да казваме за кое е по-вярно това, което ще каже Ая. Те колко се познаваме като цяло, аз така си го обяснявам. Тя ще ни задава различни въпроси, аз трябва да казвам за кой от двамата става въпрос. А втората част ще бъде... Ще ви покажа също. Гледайте ни сега, всъщност ще разберете в това видео дали ще останем заедно с Наум и ще се изпокараме и ще се разберем. Може да стане много интересно видеото. Добре. Ето въпросата, нека да започнем. Готови сме. Добре, започваме. Кой паркира по-добре? Какво описа? Добре, започваме с това. Ти как ще паркираш по-добре? Ти сам си признава, че паркирам по-добре от тебе. Паркираш и бите в един паркинг, който ходиш всеки ден по-добре. Това е единственото място, което ще паркирам по-добре. Добре, не си започваме с тата. Казал съм, че паркираш уникално за жена. Е, ти лут ли си, добре? Обаче пък си казвам, това нямаш да мога да го паркирам, си казвам. Да, с твоите кола. Добре, се тая. Следващия въпрос. Колко са въпросите? 30. Айде, давай. Кой готви по-вкусно? Ти готвиш по-вкусно? Аз готвя, така ще ни влиза в макросите, за да ние ти готвиш по-вкусно. Ами да последа, готвиш ти по-вкусно от мен. Аз готвя малко такова безсълно, безвкусно. Добре, да, това беше това. Благодаря ти все пак. Моля ти. Кой е по-приключенски настроен? Нека се замисля, може би те е по-приключенски. Ами вече не се замисля и казвам си. Добре, няма да се замислям. Кажи, коментирай. Ти приключен ли се кажи? Да, затова просто се замислих, че не е точно така. Кой е по-търпелив? Добре, линк. Първи обсъдихме. Ти можеш да пишеш точки. А, да. Добре, пишем точки. Може има блинк? Блинк ще има. Кой стои повече на компютъра? Аз. Може би около 7 пъти повече. Кой гледа повече телевизия? Телевизия? Не, кой консумира повече видеосъдържание. Чакай, телевизия? За телевизия съм аз. За телевизия всички сте... реалити предавания. Аз телевизия не гледам. Netflix и YouTube си... Сам аз категорично. Добре. С много. Кой е по-лаком? Добре. Вчера си говорихме, че аз сигурно си изяждам по... мога да изям по-голяма порция от Наум. Да. И се притеснявам. Добре. Но пък си гледаш чудесно. Кой каза последната дума в семейството? Министъра на външните работи, министъра на вътрешните работи. Това е... Жена винаги стана на това на жена. Винаги стана това на жена. Ама пък аз те оставам да си мислиш, че винаги стана твоята. Да, ама в крайна сметка винаги стана това на жена. Не, аз да ти кажа, че смея, че не съобразявам. Следващия въпрос. Кой се сърди повече? Аз май? Добре, факт. Ти си по-цепен. Кой направи първата крачка? Аз онзи ден си мислих, че аз малко напирах, май. Да какво си напирала, глупости? Дърпаше ми се като такова. Така ли беш? Ама не първата, май ти като ми писа първия път, втория аз ти писах. Кой хваля буклука? Аз. Пак, дори не знам къде се намира буклука. В смисъл, как ще се намести. Може ми си един път? Не, два пъти, примерно. Винаги ти има. Това си, аз имам други неща, по които правя. Така е. Нали да се оправдая. Например, кой е по-вероятно да заспи на филм? Те, избираме... отделяме 40 минути за това да изберем какво да гледаме и те, чето заспива на 10-та минута от него. И бих не гледаме нещо, което не ми е особено интересно и тя заспива. Да, защото си избрал нещо не чак толкова интересно, не сега си. Добър. За това заспивам. Добър. Кой е по-големия купончия от двамата? Тея. Аз съм партия нимо, иначе да. Казано, последно затварям винаги всичко. Да, обикновено, когато излизаме някъде, аз започвам да юркам да си ходиме, доста преди да ми е омръзнал мен, защото знам, че почва една лакърди около 2 часа. Айде още малко, само тази песен да си допия чашата. Виждам, доста... И накрая се тръгваме с скандал, обикновено. Винаги.
Винаги се тръгна със скандал и той наистина се научи в годините, че примерно към 1-2 почвам, ние кога ще си ходиме и до към 6 някъде, 5:30-6 ме изкарваме, че... Да, много преди да ми е писнало, защото иначе после се направим зверски. Кой е организирания в семейството? Пак те. Шапко да кажа ти, да, аз съм. Ти си по организацията, аз съм по подреждането на някаквите пъти. Да, организацията е моя, аз съм тази, която винаги имам план. Кой ревнува повече? Те. Аз не ревнувам. Ти не ревнуваш. Не си ми дава повод. Не, че аз не ти давам. Да обясним, ревността не е от жени, аз по-скоро ти ревнувам времето. И то в последното време не е много така, но примерно ревнувах преди, че примерно не ми обръщаш достатъчно внимание. Така. Не е ревност тип сега тази погледна ли я. Чакай да се. Аз съм казвала вече, че от Луиза Григорова в началото ревнувах. Ама тогава беше голям шоу за всички. Да, но... Не, че ревнуваш ми сама ситуация. На втората седмица се запознахме и спряхме, но така имах някакъв период. Чакай да се сета за нещо друго. Моля нещо, някой да ти е писала нещо. Кой е по-вероятно да си загуби нещо? Те. Аз. Всички положения. Да. Аз нещата, които нося себе си, винаги знам къде са. Кажи къде са ти очилата. Там хората, къде са? Откраднаха ми. Кой е по-вероятно да изяде цяла кутия сладолед? Те, че те обожава сладолед. Ако сте гледали видеята ни, докато тя беше бременна, всеки ден ядеше сладолед. И сега продължава. Кой е по-вероятно да вдигне скандал в магазина? Редовно ми се случва тежкото да влезе в диалог с някакъв магазин и аз просто си тръгна. Защото ми е неудобно. Ами скандалджи? Айде, не редовно, но се случва. Но не търси си правата са в крайна сметка, както от мен си търсят някакви хора правата, така да си ги търсам. Абсолютно вярно. Може това накрая ще излезе тук някакъв Цербер. Няма как. Има ли нещо по-позитивно за мен? Кой каза първ обичам те? Но... Аз казах, тя ме подлага. Как ти го? Подлагаме. Аз ти подлагам? Подлагаме, точно така. Как съм те подлагала? Ами защото, не помня точно какво ми каза, ама... Нещо, много ти харесвам, ама... Ма е другото ли, нещо ти... Ей, това много лично си. Ай, подлага си ме направо. Подлага си ме. И ти 8 години те лъжа. Все още те подлагам. Така. Кой е забавният във връзката? Наум. Мисля, много има чувство за хумор. От това не е, сега ще ви кажа един вид или нещо такова, или видях някакво меме. Меметата не е много добър според мен. И той странно се съгласява, добре, извинявай. Да, видно, разбирате нещо. Но, примерно, той е на момента с шегичките и си много саркастичен, това ми харесва. Аз съм битов поет. Ти си битов поет, да. Кой се интересува повече от хорското мнение? Глупости. Не е вярно това. Според мен теб ти пука много с хорското мнение. Не, мене ми пука, но... Повечето на мен. В началото, когато започваме да добиваме някаква популярност, много ми пукаше и много се преценях какво ще кажат хората, ама сега че ли вече не е точно така. Добре. Ти си изгряваща звезда. Кой е по-талантлив? Аз не смятам, че съм талантлив, просто като си харесвам нещо и прекарвам абсурдно много време да го правя и затова... Да, аз мога моят талант да рисувам. Имаш ли талант? Да прекарвам абсурдно време да правя някакви работи. Не, по-талантлив си. Какво ти се получава в нещата? Не, човек да е талантлив, какво означава всъщност? Не, талантът в никакъв случай не е най-важното нещо при мен, това да се получава в нещата. Но... И добре, тогава съм по-талантлив. Съгласен. Ито не е толкова важно. Кой харчи повече пари във връзката? Като че ли аз? А бе, ти си 100%. Да, ама аз не си купувам дрехи, аз купувам техника и коли. Не, нещо се идва. Глупости техника. В смисъл, в това няма тука. Кой? Онзи ден купил една джаджа, която с някаква снатка да си връзваме. Някаква снатка и примерно всеки път е така, от нищо опитам и това колко струва и примерно той... Ма не говорим някакво металче, такова 80 лева, 120 лева, 120 евро. Ама това са нещата, ни помагат за канала. А да не говорим за абонаменти. Техниката. За абонаментите му. Той има абонаменти към всичко, разбирате ли? В смисъл 12 евро тук, 15 евро там, ние на месец сме минус. Със сигурност цената за абонаменти е 3 цифра. Да. Така че ти си този дед харчи, аз съм си скромно момиченце, за детенство да има първо. Ма.
Кой е по-изнервен, когато е гладен? Да, аз ставам зверски неприятен. Но всички мъже са така. Ами не знам, ама около мен е трудно си живеех там да. Кой се извинява първи след скандал? Мъжа винаги, се извинявам първи. Винаги аз се извинявам за щяло и не щяло, защото знам, че това е единственият начин. Дори да си признаеш, че не си прав, пак аз награда се извинявам. Агри, то не се гри. Не. Не, аз наистина не мога повярвам. Задай го пак, ако искаш пак да си помислиш. Кой е по-романтичен? На кой му трябва повече време за оправяне сутрин? На мен. Мисля, 2 часа. Не е повече време, 2 часа. Аз ставам много рано сутрин. Много по-рано преди трябва да излезем, защото обичам да пия 1 час кафе. И после... Да. Още 1/2 час да пия кафе. Много бавно се оправяме. И много тайминга му е супер. Майя се събужда, 2 часа аз си играя с нея, тя заспива и той вече си е изпил кафето. Кой е по-разхвърлен? Е, добре, тук има един души, колко съм доволна. Браво. Кой е по-пестелив? Аз съм по-пестелив. Да. Будната съвест на нашия бюджет съм аз. Да, значи сметите не щяха излезе по различен начин. Кой забравя повече вещи? Ама аз как ги забравя и това къде е аз? Не знам, ти си го пипал последен. Не, или друго, което е още по-смешното. Аз съм ви дал да кажем, сега вчера имахме казус с батерията от камерата. Аз си я давах, защото нямаше къде да я прибера. И я питах те, че къде е батерията от камерата? Как аз ти я дадах? Къде си ми я давал? Ама как бе дадах ти я, не помниш и не си ми я давала? И после или в моята чанта, или в моята кола, за всичко винаги е така. Или не съм го виждала. И примерно, каквото и да е, дори да е някой чист слънчеви очила, и по снимките може да се види, че последно, примерно аз съм ги носила с нарицата ми, но аз не съм ги виждала. Уважен много. Свършихме ли? С въпросите, да. Сега почва писане. Така, сега следващата част от играта ще се развива с писане. Аз ще ни задава въпроси и ние ще пишем отговорите. Понеже нямаме нито 2 таблета, нито 2 бели дъски, аз ще пиша на лявата дъска, течето ще пише на таблета, за да не хабим хартия. Да, решихме, първо бяхме решили да го направим на хартия, но решихме, че ще бъде глупаво да изхвърлим толкова много хартия. Така че, еко-френдли. Точно така. И, чакай, правилата са следните. Ая ни задава въпрос. Нали, поправим, ако греша, ни задава въпрос. Кой е любимия филм на другия? Аз трябва да напиша любимия филм на Нум, той трябва да напише любимия мой филм. С коя известна личност иска да се запознае другия? Добре. Кой си написал? Бионсе. Не, вече ми писна Бионсе. Така е. Да, а с кой ще се запознаеш? Сега бих искал да се запозная с... С кой бих искал? С Путин бих искал да се запозная. Да, това би било брутално. Нали? Аз винаги съм смисъл, че с Путин бих искал да се запозная. А ти? Илон Мъск, да, много бих си искал да се запозная с Илон Мъск, но това ще е по-трудно, това на първо място си избирам Питър Макинън. Ей, не го забравих. Ей, то Питър Макинън, ние живеем с него. Това е един ютубър, който качва видеа за видеа, реално, видеа за видеа. И така ние живеем с него от вече 1 година. Да, и съм избирал абсолютно всичките видеа. Кой е любимия сериал на другия? Как се казваше? Твоя? Добре. Виждали ли се? Чете ли се? Не знам, ще видим после. Suits е написала те, костюмари. Знаете как се пише точно, ако не го объркам. Да, което е вярно. Добре, ама... Не, ама не знам, не мога да предвидя, имам топ 5. Добре, Homeland е моя със сигурност. Всеки път го казвам, Homeland е... Чинг! Коя е фобията на другия? Ама течето ми е смешно. Добре. Твоята е от висока, съм писала. Да, аз от високо умирам от страх. Много. Аз околни, то е малко странно, ама просто почвам да получавам някаква задух. Сега не знам това как ще се усети, но просто не притеснявам се и спадам като в лека паника. Като вие, дори на този Макдоналдс клона също не го гледам изобщо никога. Роналд Макдоналд? Да, той е отвратителен, ужасно е и въобще не искам да се замислям дори за това. И другото това от гръщата. Ще напишем... Фобия от точки.
фобия от точки. Това много хора го имат. Много заведени. Много грозчета такива, грозно. Все едно, и тя има. Това е тип, все едно да видите, хайвер. Ох, такова хайвер. Да, напишете ни какви са вашите интересни фобии. Това ще е много яко. 100% има някой, който съмишлени, който го е паник, изпитва паника от клони. Кой е най-странният навик на другия? Най-странният навик? Интересно. Сети се. Не, това ми е... Това ти е най-странният навик, че ти никога не го правиш. Айде така да кажем, че има навик, като се съблича, никога да не остава, никога в живота ми, никога не го мога да го видя с тениска и с чорапи. Винаги маха първо чорапите, първо това. Никога не съм го виждала да се разхожда по тениски и чорапи. Казвам ви го хора, никога не съм го виждала. Не, като цяло дори да трябва да сменя само панталона, винаги си спадам и тениската или пуловера. Да, ако трябва да мери панталон, мери без тениска. Няма такова да остане само в тениска и да смени. Това е мое категорично. Аз не мога да си го представя така. За 8 години, 7, колко години сме да? Почти 8. А тежето е, че има любима вилица и не може да яде с друга вилица, освен нея. Модел вилици по-скоро. Модел, добре, модел вилици. Не говорим за конкретно. Вече не е толкова странно, прави си. Дай да го обясня само. Трябва да е много тънка вилицата, да не е да е остра на върха, да не е от тия, дето са с едно ги отрязала ножица и да е с дълго такова. Какво може да извади от равновесие другия? Добре, готови ли сме? Да. Моето е постничко. Аз. Но може да избесне зверски на телефонни разговори, на хора, които или са му се обадили да го занимават с пълни глупости, или започват някакви лакърди да му обясняват неща, които очевидно той вече ги разбира, но те продължават да разсядат около ми. Много мразиш. Да, като цяло много мраз да говоря по телефона. Да, той почти не говори по телефона. И затова дори с така работните ни ангажименти, като имаме, каквото мога съм поел аз, защото просто той се държи понякога отвратително по телефона, въпреки че е възпитан, въпреки че няма нищо лошо към събеседника. Да. Той просто се държи ужасно. Коя част от тялото си харесва другия най-много? Може пак да ги нарисувам? Кое? Това, което най-много си харесваш. Добре. Нарисувам ли ти става? Точка ли това? Пишеш ли ми точка? Да, пишете точка. Добре. Краката и дупито. Вярно ли? Не. А какво си? Абсурд, да? Това нямаше точка, даже вадя две. Ами, не знам дали ще се види, едва ли ще се види. Едва ли ще се види. Будно бебче, което го бори в момента да се събуди. Трябва и това да разберете, че имаме наистина много по-кратък период от време, в което вече може да записваме видеа. Да, тъй че това е видеото за тази седмица. Чакай да се извиниме, защото миналата седмица не качихме нищо. Защото готвим проекти, които... Ох, тази дума проект е ужасно, обаче наистина са... Да, наистина са проекти. Които ще се радваме още другата седмица да започнат един по един да излизат. Така че това беше и причината, която не качихме видео. Да, просто в момента правим неща, които отнемат много време и усилия. И те отново са за YouTube, това искам да кажа. Отново са за YouTube и се надяваме съвсем скоро да стигнат и до вас. Даже може би още следващата седмица. Надявам се, че ви е било интересно. Харесайте видеото. Харесайте видеото, отговорете на въпроса ни, който какъв беше. Беше коя е вашата фобия. Това ще е интересно, да. Защото наистина, например, това с фобията с точките, според мен много хора биха се припознали. Да, отговорете на въпроса ни, харесайте видеото, абонирайте се. Това е от нас за тази седмица. Мерси за вниманието. Чао! Чао!